Студио представя вид на глагола лея. Епизод 5. Корен лея. This means to pour. Разливам да разлея. Аз разливам мастилото. Ще разлея мастилото. Аз разлях мастилото. Наливам да налея. Наливам ти чаша вода. Ще ти налея чаша вода. Налях ти чаша вода. Поливам да полея. Тя полива цветята в градината. Ще полее цветята. Тя поля цветята. Преливам да прелея. Има много дъжд и реката прелива. Реката ще прелее, защото има много дъжд. Реката преля. Заливам да залея. Заливам ориза със сос. Ще залея ориза със соса и залях ориза със соса. Интересни фразеологизми с лея. These are phrases you can hear or use in your daily routine. Олях се. I overdid it or I messed up. Аз се олях, ти се оля. Usually we use it in past tense. Чашата преля. This is when we're really angry. That was the last straw is the equivalent in English, and we can use it in difficult situations. Заливам с информация един човек. Заливам го с информация. To flood someone with information, that's usually a bad thing. Благодарим ви за гледането. If you enjoyed what we do, feel free to like, subscribe. We also have Patreon, classes, and a Facebook page where you can find a lot of new materials and interesting things to learn. Thank you and see you soon.